нямаше сега клип, станал от звукът. В тази игра, нали, играех. Нещо от звукът стана. Така мисля, защото се включи на копче. Той ми показа да го напцъкна. И може и да ги кажа от една седмица, няма снимам, защото ще си купувам нов телефон. И този телефон ще напиша някой ден в коментарите как ще се казвам другия ми YouTube. Ще си взем по-хубав телефон, Lenovo. Не чисто новия, за 200 лева от Технополис. Ей така. Та игра точно снимах. Ама нищо звука не ми стана и затова просто не ми се снима друг клип. И това ще е, хора. Отделите се. И ми влезнете във Facebook канал с Коти Чардаров, който хора иска да ми имат фейса. Там се казвам Коти Чардаров и ми напишете вашето име, да ви го знам, като ми пратите покана. Първо си пишете вашето име и после ще ми пратите покана, да знам, че сте вие. И хора, абонирайте се, дайте един лайк нагоре и един коментар. Някакво друго да правя. Ето, моите клипове да видим. Ето, виждате ли тази картинка? Вие това клипът. Така ми покажа едно нещо. Ето, сега. Чакайте, къде? То го няма. Ето го. Вижте, това, както виждате, е моят скин с немантен меч. В коментарите искам да ми пишете дали сте печели немантен меч. Много е лесно да играли как се печели. Значи, от моят отбор и още един с тимовете бяхме и играхме. А той джойна и му паднаха всички работи. Аз ги взех и видях немантения меч, сложих си го и после онзи го разбих. Малко беше добър, защото бях на половинка. И го убих и вече на този немантен меч. Ето и съм се снимал. И аз съм си го сложил на това снимка. Много яко немантен меч да имаш. Право, не знам. Изваждам за този клип, абонирайте се. Скоро. Скоро. Може нещо ще поснимам. Да ви покажа. Ето ми предишния скин. Як предишния скин, ето друг скин. Вижте тук какво съм намерил. Дън. И тука. Чакай, това е друга снимка. Чакай. Къде беше друг? Ето това. Първо тя, после тя. И така. Печелих. Мисля това за този клип. Ето тук съм играл Hypixel. Ето сега ще покажа. Какво пише? Hypixel. Ето тук долу. Не знам защо сега ни тръгва. Това е тъпо. Тук съм играл и тук съм играл мапове. Тук славата, тук някакви други. И така. Много яко тук. И това ще е за този клип. Абонирайте се. И до скоро.